Добър ден! Здравейте, господин министър на вътрешните работи! Колко пъти писах писма до ГДБОП за борба с тероризма, за борба с киберпрестъпността, но тези от уличната инициатива, ръководени от Пепа, дали е псевдоним не знам, вие знаете, спрете тези кибератаки. Умолявам ви, спрете следението, защото ми нарушават правата, нарушават българската конституция. Така че моля по-скоро да бъдат арестувани тези, за мен са терористи от уличната инициатива, защото ме заплашиха с убийство и пребиване. Това е, чакам бързи ответни мерки от страна на българската полиция. Бог да благослови България, Бог да благослови българската полиция и моля веднага да бъдат арестувани тези от уличната инициатива. Това е, казал го.